госпожо Тончев, началник на Пиротския околда. За мен е наистина огромно удоволствие да проведем тази среща. Захвалям на госпожо Тончев. За мен е велико задоволство от състрелим. Аз напълно се солидаризирам с вас. Имаме едно отлично сътрудничество няколко години вече с вас като началник на Пиротски окръг и с всички общини, които този окръг включва. Я изражавам солидарност с вами, да ми имам отлично съратно с всички общини на Пиротския окръг. Целта на нашата днешна визита тук в Пирот и тук отиваме в Цариброд е да направим една моментна снимка на възможностите за инвестиции, на възможностите за туризъм. Цели на наша посета от Пирото, а задно видимо у Царево, то е като бихме направили едно тренирано фотографии, увезано за туризъм и за инвестиции на личности. И официално да представя новия генерален консул на България в Нижко Селиме Кръцане. И както и наравно да представим званично нашето генерално консул Мишо, господин Царева. От днешното ми посещение в Пирот, аз съм много впечатлен от разговора, който имахме с градоначалника Сим Васич. Аз съм много задоволен от своя задъчна посет, от Пирото и разговора, който съм имал с градоначалника Сирота. Наистина детално разговаряхме за нови възможности за привличане на инвестиции от България в различни области, за използване на възможностите на свободната икономическа зона, за откриване на нови работни места в Пирот. Ние сме детално разговаряли о нови могъщностима за привлачване на инвестиции, а както и о том, как би могли да се изкористе заедно с него посетихме свободната икономическа зона, където на място така съм бил няколко пъти в нея, но да можех да се запозная с моментните възможности и с тенденциите, които биха позволили по-широко присъствие на български фирми. После сме заедно ишли у свободния економическа зона, како би съм имал прилико да се опознам с темата и могучности, но кои са тенденции на за развой заради и привлачение инвестиции в български. Както знаете, и Цариброд, и Пирот, и Бела Паланка, и Ниш, целият този район е изключително атрактивен за българските туристи. Какво ще сами знаете, Цариброд, Пирот, Бела Паланка, Ниш, то са места, които са атрактивни за български туристи. Със съжаление, сегашната ситуация с коронавируса затруднява тези туристически посещения, но днес разговаряхме за това как нещата ще продължат след минаване на пандемията. Ева, нажалост, тренутна ситуация с коронавирусом отежава ове посете и данас сме разговарали како че се потом, какво ще се ово стари билети. Аз съм много удовлетворен от тези разговори, защото говорихме конкретни неща, а не само общи пожелания. Аз съм задоволен от тези разговори, на кои сме имали, аз сме говорили някакви конкретни стари, а мисло да биле само общо. Сега след малко започва и нашето посещение в Цариброд, където ще обсъждаме подобни въпроси. После няколко минути започваме и нашето посещение от Цариброд, като сме опет разлагали някакви конкретни стари. И предстои след кратко време, след няколко, може би, ние или 10-15 дни да посетим и бабушница. После, може да към 10-15 дни, обичаме да посетим бабушници. И това ми даде на мене повода и възможността с госпожа началника на Пиротския окръг да обсъдим всички тези въпроси на нашето сътрудничество.
i to je meni dalo i povod i mogućnost da sa gospođom Tomčić razmotrim koje su to opcije mogućnosti. Ja sam istina sam mnogo udovoljetvoren od tozi razgovor. I ja sam zaista veoma zadovoljen tim razgovorom. Što se od нас do Пирот, само бих споменал, че наскоро тук се организира сдружение на българите в Пирот, как се казва Йерба. Što se Пирота tiče, ja bih rekao samo to da je od skoro organizovano odruženje Бугара, аз получих уверението на господин градоначалника господин Васич и на началника на Пиротския окръг за подкрепата, която тази наша организация ще има за своята дейност. И ето, аз съм добил уверения и градоначалника Васича, и уверения управнице Дончевич за поддръжка, която има и ова организация национална. Защото освен едно сдружение, което има за цел запазване на самобитността на българите, запазване на идентичността, този център би могъл да играе и ролята на един посредник в областта на туризма, в областта на инвестициите, на бизнес контактите, т.е. би много, много по-широка роля за отношенията между България и Сърбия, конкретно за отношенията между Пирот и български общини и фирми. Očuvanje identiteta, on može da bude i kao centar u posredovanju turizma, u posredovanju investicije i biznis kontakta. Ще завърша с това, че Пирот, Цариброд, Бабушница, Босилеград са в сърцето на всеки българин. Те представляват и много важни за България общини. Аз съм много удовлетворен от отношението, което виждам в местните самоуправи и в лицето на госпожа Драгана Тончич, на началника на Пиротския окръг, отношението на държавата към развитието на тези райони и на хората, които живеят в тях.